звездно присъствие днес в зала Максим на БТА. Имаме изгряваща звезда от 2003 година. Това е прекрасната Елена Атанасова. Добре дошла. Добре заварили в тази изключително уютна и прекрасна зала. Благодаря за поканата. Да върнем спомена в онзи ден, 23 май, вечерта, когато от сцената на театъра на армията ти чу своето име като поредния носител на наградата Изгряваща звезда. Какво беше усещането? Да, това неизбежно е един от моментите в живота, когато ето тук си усещаш сърчицето да бие. Помня, че нямах търпение да започна церемонията и се благодарях, че тази категория е в началото на церемонията, защото си казвах, ако беше някаква в края, не знам как ще издържа, вече ще трябва да ме изнесат, нали, от притеснение и вълнение. До мен седеше Владо Карамазов. И си спомням, че така усещах, нали, как сме в тази трепетност, особената трепетност на очакването, какво ще се случи. Факта, че бях там, че бях в тази зала с моите колеги, факта, че бях номинирана от моите колеги, за мен беше вече достатъчно голямата радост, която се случи в професионалния ми път, в личния ми път, да съм в театъра на армията и да очаквам какво ще се случи броени минути преди да съобщят какво ще се случи. Така че, да, обичайната трепетност. Как гледаш на тези награди Аскер и изобщо на наградите, но специално на Аскер? Какво място заема наградата Аскер? Аскер като първата ми такава награда е много скъпа и много моя си награда. Спомням си, че дори когато завършвахме надфис и когато ни раздаваха дипломите, аз се пошегувах. Трябваше да държа реч от името на випуските, които завършиха 99-та година. И тогава си спомням, че се пошегувах и казах, ще се чакаме след няколко години малко по-нагоре на Раковски, където ще си взимаме аскерите. Да. Така че си го предначертах някакси години по-късно, две или три, да ми се случи. Така че, по принцип, наградите са нещо... нещо необходимо, може би, за нас, раздаващите изкуство, от гледна точка на най-вече на това, че колегите ни оценяват. Защото това признание, като че ли е много хубаво да го усещаш, да го знаеш, че съществува, тъй като е от твоите хора. Твоята кръв, твоята кръвна група, да. И все пак, това е може би много интимен въпрос, но аз самата, бидейки страничен човек, съм го преживявала това усещане, когато обявят имената на тримата номинирани, аз имам фаворит свой. През това време какво ти минава през главата, докато обявят кой взима наградата? Не мога да кажа, че има конкретен спомен какво минава през главата, защото по-скоро е от тези състояния малко на тит, нали, докато чуеш, докато нещо, нали, потопен си в изплуваш, докато чуеш име, конкретно име. Даже аз мисля, че като го чух, в началото седях и в последствие всъщност осъзнах какво съм чула. Така че, да, по-скоро в тези минути като че ли е тишина и нямам друг спомен от усещания. А в този момент спомняш ли си коя е пиесата, кой е преводачът, кой е режисьорът тогава, когато ти дадоха наградата и към днешна дата? О, да, разбира се. Нашата работа е колективна, аз не съм сама, въпреки че е моноспектакъл. Но зад мен седеше един огромен екип, начало с режисьора Гергана Димитрова, с която всъщност направихме компилацията от двете книги на дневника на Бриджит Джонс. Но там историята беше интересна, защото аз бях чела и двете части и ми се зароди някаква идея нещо да направя. Много ми стана вкусна тази Бриджит.
но като така по хората, които хванах нещо, сега от това се заплени, сега от друго и така си. Но бях си подчертавала някакви абзаци от книгата и останах така в този стадий. И в един момент ме намери Гергана, аз не я познавах и си спомням, даже имахме среща в един ресторант, каза, искам да поговоря с теб, да се запознаем, така и така, има едно предложение за теб, искам да направя дневника на Бриджит Джонс. Викам, ето, някъде, пратила съм някъде горе, някъде, някакви желания, които се случват чрез това момиче. И с нея, с Розина Макавеева, сценограф и костюмограф на спектакъла, и с уютното посрещане от страна на Кръстю Кръсте в Смолянския театър, успяхме да направим Бриджит, да репетираме много, да съм сред тази невероятна природа, тези родопи, които ни посрещнаха с английска история, но пък в Родопица, където може човек много да се зарежда. И така доста месеци изкарахме в Смолянския театър, работейки върху Бриджит. Имаше ли дълъг живот пиесата? Моноспектакъл? Ами, живот дълъг за тези години. Пътувах на много фестивали, играх и мисля, че 3 сезона някъде се изигра представлението. И в последствие... Да, преминах към някакви следващи етапи мои в движение по театрите и така лека по лека, нали, вече този спектакъл. Даже мислих в ни периоди да го възстановявам. После казах, малко ми е минало вече времето за Бриджит и така остана по-скоро като едно хубаво преживявано тогава и да си остане за тогава, нали, да не го пипам повече. А как пак се връщаме към момента на обявяване на наградата? Как продължи вечерта? В интерес на истината, моя аскер все още седи с клонка наполовина, защото незнайно как, ние отидахме след това в ресторанта на Народния театър, нещо го някъде го бутнах и ми се счупи клонката. И все още не съм направил нищо по въпроса, тя седи в краката. Но каската всичко е на място. Да, на място, но въпросът е, че клонката седи с едно листенце, а другото седи в краката му. Но пък си казах, няма да я пипам сега, като се случи от така в първата вечер, в края на краищата, да остане така. Така че клонката му е в краката. А къде си го държиш? А, на видно място в хола, библиотеката, където са ми подредени и другите награди. То е начело, този аскер. Пази. Как продължи после професионалният ти път нататък? Почувства ли се звезда? Чувстваш ли се към днешна дата звезда? Заваляха ли предложения, разпределения? Мисля, че да говорим за звезди в нашите параметри на живеене на нашата територия не е много сериозно. Можем да говорим за, да кажем, по-популярни личности, тъй като самия статус звезда, според мен, определя друг начин на живот. По принцип, може би, звезда за наша територия, на Лили Иванова, с такъв начин на живот, който можеш да кажеш, да, поела е по този път и нейният път е такъв звезден. Аз не се чувствам такава, аз се чувствам като човек, който си върши работата и в периоди от живота ми е имал по-голяма или по-малка популярност. Иначе за ангажименти, всъщност имаше лек парадокс, защото аз годината след като взех аскера, не мога да кажа, че бяха заваляли тези ангажименти. По-скоро ги търсех. Те се случиха година по-късно, когато влязох тогава и в трупата на Смолянския театър. И беше един много интензивен период работа с Юлия Огнянова. Там се случи моята среща с нея, за която съм безкрайно благодарна, че се е случила. Поне в моя случай наградата не мога да кажа, че ми отворила рязко веднага ни врати. Просто може би времената са били такива. Може ли човек да се храни от театър? В тази посока помогна ли ти наградата? Да се храни от театър може душевно, единствено човек. Иначе може да живее нормално от театър, но пак трябва да полага много усилия, за да може да има и допълнителни ангажименти освен театъра, тъй като единствено с театър е много трудно да се храниш в буквалния смисъл на думата. А кратък ли е пътя, където го има между изгряваща звезда, съответно, и мечка? Дали е кратък?
пак е много строго индивидуално според мен. Мечка, някои стават бързо след като изгреят, при други се случва по-дълъг път, катерне по пътечката, за да стане мечката. Така че няма според мен рецепта универсална. А това издигане в ранг мечка, ако е такова, то предполага ли едно рамкиране вече? Усещаш ли се сложена в рамка, по принцип, като амплуа? По принцип мисля, че и без да си в рамката на мечка, така ли иначе в процеса на работа много лесно може да бъдеш рамкиран. Т.е. да бъдеш слаган винаги в този коловоз. И от нас самите зависи да търсим различното. Аз лично много, много искам да ми се случва различното, защото винаги рамкирането ме е притеснявало. Твърде ограничено е това само в тази посока, която са ме виждали хората, която знаят вече, която познават от мен. Трудно ми е и не искам да ме приемат само така. За мен е важно да търся различното, различните превъплъщения. Така че не е свързано само с мечката. По-скоро наистина в периода на вече на вървене по пътя професионално, неизбежно започва да те търсят в, само в тази посока, в която са те видяли. И затова се радвам на, режисьори, които се осмеляват да те провокират с нещо различно и себе си да провокират, прилагайки ти да, те изведат от, от този коловоз и да извървите някакъв по-различен път. При мен това беше, например, срещата с Тайко в Смолянския театър, в Пловдивския театър, пардон, където направихме Крал Лир. И той знаеш каза, хайде сега с тая комедийност, хайде да те видя сега като Регана какво ще направиш. И беше един много интересен, по принцип, целият репетиционен процес. После спектакъла също беше хубав. За жалост тогава се случи пожара в Пловдив и спектакълът ни не можа много дълго да, живее. Но работата ни по Крал Лир и този тип роли за мен беше голям подарък. Какво ти се играе сега? Все повече те канят, имам такова усещане. Тези покани, които приемаш, удовлетворяват ли те или имаш дилема някаква почти винаги или в някои случаи? Какво да приемеш, какво да не приемеш? Значи винаги съм слушала много силно интуицията си, защото прочитайки един текст, много рядко се е случвало да, чета и да, влизам в живота на героинята и ако се срещнем някъде, много рядко се случва да съм сбъркала дали това е, моята героиня. Но си давам сметка, че с времето все повече търся по-скоро, освен, разбира се, интересните образи, интересните срещи с моите колеги. В момента, може би, съм на етап от професионалния ми път, когато търся партньорството с добрите режисьори, добрите ми колеги партньори, за да създадем един свят. Това, когато бях по-млада, първо гледах текстовете и другите неща, като жили толкова не ме вълнуваха. Давам си сметка сега, когато вече съм на тези години, че съм по-скоро в, този етап от живота си. Дори когато тръгнахме да правим с Радина и с Йоана Хаос в 169, това ни беше пак сбъдната мечта, защото си бяхме казали, искаме трите отново след Чиста къща в Пловдивския театър да се съберем и да работим. Т.е. тръгнахме от формата ние трите и текст, който да харесаме, жени, които да, ни сблъскат с, нещо друго, да ни провокират и се получи, се хаоса. Така че сега май етапа е този. Аби аз ти пожелавам каквото ти се иска. Но преди да, завършим, ми се ще да ми разкажеш някаква история на за избухване. История, в която толкова сте се срещнали с режисьор, с актьори, с текст, с театър и с публика, в крайна сметка, че стои като, изригване. Ами аз, да, даже леко го вече го казах. Това ни е последната среща с Мари Росен в 199 и спектакъла ни Хаос, защото там наистина избухнахме в хаоса.
Голяма благодат е да ти се паднат такива героини, такива жени да трябва да влизаш да играеш, а освен това не една, и то няколко образа, и толкова бързо да трябва да влизаш от едната в другата, и да са толкова плътни и с текст, който ти дава възможност да плуваш и да се точно да избухваш. Така че това беше май последния взрив, който се случи. Мика Миляхо е автор, който го позволява. А пък когато имаме и такъв превод? Благодаря. Аз благодаря, защото после аз ги изричам тези думи на сцена, така че наистина благодаря. Така че това беше последното избухване. Иначе в моноспектаклите аз последствие направих отново с Кръстю Кръстев, т.е. в Пловдивския театър, с Боби Петранов и Штефан Флеминг, по Дарио Фо и Франк Караме, Секс без захар, моят моноспектакъл, който също беше вид избухване, който също е един много хубав период от живота ми, с много пътуване, с много срещи с публика и в Европа, турнета. Така че там също си имах една такава, един взрив и чакам следващите. Пожелавам ти много взривове, Ели, защото ги заслужаваш. Благодаря.